Ние в Husqvarna винаги изслушваме с внимание мнението на професионалните потребители. Целта ни е да вложим опита им в нашите машини. Държим да сме в крак с амбициозните им изисквания за продуктивност, безопасност и ергономичност, както и с желанието им да не вредят на околната среда. Така в течение на годините ние изградихме обширна база от знания, които искаме да споделим с вас. Дори да не ползвате Триона често, ще ви бъде полезно да научите как боравят с него професионалистите. Съветите, които ще ви дадем, са от най-общ характер. Във вашата страна вероятно има някои специфични правила, които сте задължени да спазвате. Видът на Триона, както и разположението на командите му, може да варират в зависимост от модела. Преди да започнете работа, винаги прочетете инструкциите. Моторният Трион е полезен инструмент, но при неправилна употреба може да се окаже опасен. Затова безопасността винаги трябва да е на първо място. Облеклото е много съществен елемент от нея. Даже само да насечете дърва за огрев на двора, трябва да ползвате задължителното индивидуално защитно оборудване. Най-доброто защитно облекло се състои от ярко на цвят проветриво, предпазно яке и защитни панталони за работа с Трион. Очевидно, защитното облекло не може да предотврати инцидентите, но намалява сериозността на нараняванията. Трябват ви бутуши с стоманени бомбета и дълбоки грайфери. И разбира се, каска с визор, която изцяло покрива лицето и антифони. Комплектът за първа помощ трябва винаги да ви е под ръка. Добра идея е да носите мобилен телефон, за да може, ако се наложи, лесно да повикате помощ. Използвайте здрави ръкавици, за да предпазите ръцете си. И при възможност, особено ако ви липсва опит, не бъдете сам. Отделете време да се запознаете с Триона, за да добиете представа как работи и кои са основните му части. И най-вече онези, с които трябва да се борави внимателно. Лостът за гъста е от долната страна на задната ръкохватка. При натискането му трябва едновременно да освободите блокировката на гъста отгоре, върху ръкохватката, за да подадете газ. В долната част на Триона има уловител на веригата в случай, че тя се скъса или излезе от канала на шината. Ако се случи подобен инцидент, дясната ви ръка ще бъде защитена благодарение на специалния предпазител, разположен отдолу върху ръкохватката. Двигателят може бързо да се спре с помощта на лесно достъпният стоп бутон. Моторният Трион има спирачка, която спира веригата в случай на обратен удар. Тя може да бъде задействана по два начина. Единият е да се бутне ръчно напред предпазителя, а вторият автоматично посредством инерционните сили, възникващи по време на обратен удар. Обратният удар може да се получи по непредпазливост по време на работа. Това става, когато силата на въртящата се верига отхвърли Триона назад. Откат се получава, когато Трионът се докосне до нещо с горната част на върха на шината. Никога не причинявайте нарочно откат на Триона. Ако веригата не е нова, е добре да се заточи, за да бъде рязането по-лесно и по-безопасно. Проверете също доброто обтягане на веригата. Не забравяйте, че всяка нова верига трябва да се донатегне, след като Трионът поработи малко. След като заредите моторния Трион с гориво и с масло за веригата, сложете го наравно. За да намалите опасните емисии, изберете екологичен бензин и моторно масло на растителна основа. Предпазителят срещу препълване помага да се избегне ненужното разливане на гориво. Преместете Триона от мястото на зареждане. Добре е да имате наблизо колеги, но при включване на Триона те трябва да са най-малко на 5 метра разстояние, а още по-далече при сечене на дървета.
Когато сте готови да запалите триона, сложете го на земята и разчистете пространството около шината. Задействайте спирачката на веригата, като бутнете напред предпазителя за откат. В противен случай веригата ще започне да се върти при запалване на триона. Ако триона има опция Smart Start, я освободете. Ако двигателят е студен, издърпайте до край смокача. Настъпете задната ръкохватка с десния крак и хванете здраво предната ръкохватка с лявата ръка. Дърпайте стартера с дясната ръка, докато моторът запали. Подайте веднъж газ, така че оборотите на мотора да паднат до празен ход. Ако моторът е топъл, се процедира по същия начин, но без смокач. Ако моторът е топъл, но трионът въпреки това не иска да запали, издърпайте смокача, както при студен мотор, но го приберете обратно веднага. След като трионът запали, не освобождавайте спирачката на веригата, докато не започнете рязането. Проверете дали спирачката на веригата работи. Сложете триона наравно и натиснете гъста. Задействайте спирачката на веригата, като натиснете с лявата си китка предпазителя за обратен удар, без да отпускате ръкохватката. Веригата би трябвало веднага да спре. Проверете също смазването на веригата. Държейки триона над нещо светло на цвят, например дънер, натиснете гъста. При правилно смазване трябва да се появи маслена следа. Ако не сте свикнали да работите с моторен трион, за препоръчване е първо да се запознаете с него, като се поупражнявате върху подходящо парче дърво. Има няколко основни правила за работа с моторен трион. Дръжте го здраво за двете ръкохватки, като палците и пръстите ви да са точно около тях. Внимавайте левият ви палец да е точно под предната ръчка, за да убие силата на евентуален откат. Добре е да внимавате с триона, но не се страхувайте от него. Ако го държите близо до тялото си, ще ви се струва по-лек. В същото време самият вие ще се чувствате по-стабилен и ще ви е по-лесно да го управлявате. За да пазите равновесие, най-добре застанете с разкрачени крака. Рязането може да става както с горния, така и с долния ръб на шината. Когато ползвате долния ръб, веригата дърпа триона от вас навън. Когато ползвате горния ръб, веригата тласка триона към вас. Щадете гърба си и не работете приведен. Вместо това, ако работите на ниско, приганете колене. Когато се премествате, веригата не бива да се върти. За по-сигурно включете спирачката или изключете мотора. За по-дълги разстояния поставете предпазителя на шината. Преди да отсечете дърво, запознайте се с изискванията за околността и си набавете нужните разрешителни. Когато ще сечете дърво, трябва да обмислите как да избегнете инцидентите. Огледайте всичко свързано с безопасността. Има ли наоколо пътища, надземни жици или постройки? Ако има, а вие сте начинаещ, оставете някой по-опитен да свърши работа. Ако през местността често минават хора, сложете предупредителни знаци. Разгледайте дървото и обмислете различните фактори, които биха могли да повлияят върху посоката на падането му. Наклонено ли е, в коя посока духа вятъра, в коя посока ще е по-добре да падне, предвид околността и следващите дейности. Убедете се, че в радиуса на безопасност, който е най-малко 2 пъти дължината на дървото, няма хора. Застанете до дървото и решете точно на къде искате то да падне. Изберете някоя особеност на околността за ориентир. Прочистете храстите около дървото. Отстранете клоните и другите препятствия от земята.
И от двете страни трябва да си осигурите възможност за свободно придвижване и изчакване на безопасно разстояние от падащото дърво. Основната идея на насоченото отсичане е, че първо правите засек, с който определяте посоката на падане на дървото. Засекът може да се направи по различни начини. Един от тях, който ви показваме тук, се нарича отворен засек. Първо правите горен срез в стъблото по ъгъл около 60 градуса. До дълбочина около 20-25% от диаметърът на дървото. После правите хоризонтален срез отдолу, който да се засрещне с горния срез. След това правите с триона основния срез от противоположната страна на засека. Важното е да спрете да режете точно преди да стигнете до засека, оставяйки така наречената защитна ивица. Тя определя посоката на падането на дървото. Ивицата трябва да е с ширина 10% от диаметъра му или поне 2 см. Как ще работите с триона зависи до някъде от дебелината на дървото. Нека първо видим как се постъпва, когато шината е по-дълга от диаметъра му. Застанете с разкрачени крака до дървото и облегнете рамо на стъблото. За да не оставите прекалено висок пън, направете насочващия срез ниско долу. Дръжте триона под нужния ъгъл и се прицелете в избрания по-рано ориентир. Той трябва да съвпада с режещата мушка на върха на триона. Подайте пълна газ и започнете да режете. От време на време проверявайте дали поддържате правилен ъгъл и посока. Останете в същото положение и направете долния срез. Проверете дали се засреща точно с горния срез. Сега идва момента на отсичането. Рязането може да става както с горния, така и с долния ръб на шината. Режете, докато срезът е достатъчен, за да се вкара вътре повалящ лост. Внимавайте да не допрете с веригата повалящия лост. Оставете защитна ивица с възможно най-равномерна дебелина. Отстранете триона и действайте с лоста, докато дървото започне да пада. Повалящия лост се използва при по-малки дървета. Той помага дървото да падне в желаната посока и да не притисне шината на триона. Нека да видим как се постъпва с по-голямо дърво. Както и в предишния случай, първо подсигурявате добра работна обстановка. Може да се наложи да отстраните някои клони от долната част на ствола. Най-безопасно това се прави, като режете отгоре надолу, като ствола на дървото остава между вас и триона. Никога не режете клони, намиращи се по-високо от рамото ви. Ако дървото е с надземни корени, ще ви е по-лесно, ако първо ги отстраните. При големи дървета шината е по-къса от диаметъра на стъблото, така че се налага малко по-сложна техника на отсичане. Ако не сте особено опитен, разумно е да ви помогне някой, който има опит. Тъй като шината е по-къса от стъблото, ще трябва да довършите засека от към другата страна. Внимавайте новите срезове да се срещнат колкото се може по-точно с старите. Това, което ще направите сега, се нарича рязане в дълбочина. С пълна газ започнете да вкарвате долната част на върха на шината вътре в стеблото, точно зад мястото, където ще бъде защитната ивица. Внимавайте да не докосвате дървото с горната част на върха на шината. Когато върхът на триона навлезе малко в стъблото, внимателно извъртете триона, докато застане успоредно на насочващия засек. Натиснете шината в дървото. След това режете малко, отдалечавайки се от защитната ивица, приблизително на разстояние ширината на шината. По този начин ще избегнете срязване на ивицата при завъртването на триона.
Режете внимателно около ствола. Когато преминете средата, вкарайте един повалящ клин, който е подходящ инструмент при големи дървета. Продължавайте да режете, докато шината застане успоредно на насочващия засек резка от другата страна. При загнило дърво бъдете извънредно предпазлив и ако не сте много опитен, по-добре потърсете помощ от някой, който има опит. Ако стволът изглежда увреден или неестествен, е възможно да има загниване. Изгнилата част на дървото е отцветена и гъбеста на пипане. Тъй като дървото отслабва при гниене, за по-сигурно направете по-голям шарнир. Трябва да потърсите помощ от по-опитен човек и ако дървото се закачи при падането. Но не го оставяйте без надзор, докато повикате помощ. Сега е време да окастрим клоните. Работете спокойно и методично, за да избегнете откат. Постарайте се да нагласите стъблото така, че да работите на височина между кръста и коленете. Стойте отляво на стъблото и работете от основата на дървото нагоре. Застанете стабилно, с разкрачени крака и дръжте триона близо до тялото си. Работете както с горната, така и с долната част на шината и винаги гледайте трионът да се опира върху стъблото или върху бедрото ви. Внимавайте да не докосвате клони с горната част на върха на шината. Премествайте се само когато стъблото е между вас и шината на триона. Клоните в горната част на стъблото могат да бъдат отрязани с трион, плъзгащ се по стъблото. Ако сте на добра работна височина, можете да режете клоните в долната част на стъблото едновременно с останалите. При дърво с големи клони може да се случи така, че те да са под голямо напрежение. В този случай трябва рязането им да започне отвън и в посока навътре към стъблото. За да намалите риска шината да се заплете в клоните, дръжте я във вертикално положение. Ако клонът е много дебел, може да се наложи да го режете от двете страни. Обърнете внимание на посоката на напрежение на клоните, за да ги режете от към правилната страна. В противен случай има опасност триона да се заклещи. Ако дървото е паднало на земята, то клоните отдолу ще трябва да почакат докато свършите с другите и го обърнете на другата страна. Работете внимателно, когато стъблото е близо до земята, защото тогава има голяма опасност да докоснете нещо с върха на шината, което ще причини откат. Сега пристъпваме към напречното рязане. Преди да започнете, огледайте внимателно дървото, особено ако е с дебел ствол. Първо се постарайте да разберете на къде е напрегнато. Наблюдавайте реакцията на ствола, когато започнете рязането. Може да не сте преценили добре напрежението му. Стойте встрани от мястото на рязане, защото стъблото може да отскочи в момента на срязването. Ако теренът е с наклон, никога не заставайте от долната страна на дървото. Ако дървото лежи така, че напрежението е отгоре, започнете рязането от към горната част. Срежете ствола до около 1/3 от дебелината или докато шината започне да се прищипва. След това режете отдолу, така че да срещнете първия срез. В случай, че дървото е разположено така, че напрежението идва отдолу, действайте по обратния начин. Започнете с рязане отдолу до около 1/3 от дебелината на ствола или докато той започне да прищипва шината. След това режете отгоре, така че да срещнете първия срез. Ако шината се заклещи, не се опитвайте да я измъкнете. Вместо това спрете двигателя и размърдайте дървото, за да освободите шината. Когато свършите, е добре да огледате триона, за да сте сигурни, че е здрав и работи нормално и е готов за работа. Необходимата поддръжка на триона зависи естествено от честотата на ползването му. Заточването на веригата е съществен елемент от поддръжката на триона, но не е трудно, ако ползвате инструкцията и оборудването на Husqvarna. Най-лесно е, ако заточвате сравнително често веригата.
Закрепете триона неподвижно. Застоборете веригата, като активирате спирачката. Започнете с режещите зъби. Поставете шаблона за заточване върху веригата, така че стрелките да сочат към върха на шината. Поставете пилата под прав ъгъл към ролерите. Заточвайте всеки втори зъб с равномерни и стласкващи движения. След това обърнете триона на другата страна и заточете останалите режещи зъби. След всеки 3 заточвания проверете и при нужда намалете ограничителите на стружката с плоска пила. Дръжте здраво с едната ръка шаблона за заточване. Изберете твърдо или меко в зависимост от това какъв е типа дърво, който обикновено режете. Отнемайте от височината на ограничителя на стружката, докато пилата опре до шаблона. Когато най-дългата част на режещия зъб се скъси до 4 мм, веригата трябва да се смени. Свалете шината и поставете нова верига. Внимателно регулирайте обтягането. Ако веригата е хлабава, тя може да изскочи. Ако е прекалено обтегната, ще износи шината. Би трябвало да можете да вдигнете веригата до приблизително 1 см от шината и да я придърпвате лесно с ръка. Има и няколко части, които се нуждаят от периодично почистване. Свалете спирачния капак и почистете лентата на спирачката на веригата. От време на време трябва да почиствате и шината. Свалете капака на цилиндъра и измийте въздушния филтър. Ако е необходимо, почистете охлаждащите ребра и входа за въздуха. Периодично проверявайте чистотата на охлаждащите перки, за да подсигурите доброто охлаждане на двигателя. Периодично трябва да се проверяват и други системи, за да е сигурно, че функционират нормално. По-специално се отнася за спирачката на веригата, лостът на гъста и уловителят на веригата. Уверете се също, че отворът за смазване на веригата не е запушен и водещото колело е здраво и не е износено. Проверете дали всички болтове и гайки са добре затегнати. Още по въпроса за обслужването ще прочетете в наръчника за ползване на триона. Надяваме се да сте научили как се работи правилно с моторен трион. На пръв поглед има доста неща за усвояване, но с малка практика бързо ще добиете сръчност. Гледайте в началото да имате опитен човек до себе си и изучете ръководството за потребители и ръководството на Husqvarna за методите на работа с моторен трион. Надяваме се да ползвате триона си с удоволствие и да оставате удовлетворени от резултатите от вашия труд.